открийте изложба. Нали не е забранено така? Не знам. И на Кая Целувки и на всички, които ще я видят. 18 часа ли е? Българско време. Тук и сега, напълно реално. Пролетта е дошла в галерия Валер. Независимо, че навън имаме игра на светлина, на дъжд и сняг. За първи път виждам толкова греещи твои работи, съответно и на Кая фотографските неща. Кои са дърветата, които успяха Цветан Лазаров да го вдъхновят за тези изключителни платна? Те са дървета от митологични, от твоите детски години, или са пленерно, така, като фактология, откъде са? Дървото, по принцип, е нещо, което едновременно храни заобикаля от всякъде. Където погледа човек, се гледа това. От друга страна, той е изначален символ. Това е единственото нещо, което ни остава като описание за рая. Има две дървета в рая, няма друго. Не е споменато за река, не е споменато за планина, за трева. Там има дърво за познаване на добро и зло и дървото на живота. Много силно се усеща в изложбата ви това, което днес съвременният човек припознава през духовните йога практиките, дори да не ги изповядва така буквално и да ги практикува, за това, че всъщност цялата майка земя, Гея, всъщност получава своите жизнени сокове през корените на дървото. Нали е така? Не знам дали е така, но дървото със сигурност получава от един свят. Кая в момента се усмихва и мълчи, но можеш да казваш по нещо тук, когато влязох в галерията и говорихме с Кая, и аз казвам, погледни неръкотворно. Как е възможно това? Не знам, чисто технически е възможно. Много е странно дървото. То живее в няколко свята, в няколко Искам хората, които са с нас в този момент да видят тази работа. Извинявай, че те прекъсна. Слушам те. Интересно ми е. Нямам с какво да казвам с думи, аз съм го показал. Не е така. Не е така. Аз не карам нито теб, нито Кая да обяснявате нещата си, но все пак има една символика, все пак има едни идеи, които помагат на зрителя, когато бъдат изречени. Нали, в този смисъл. Няма да разказваме картините, хората ще дойдат в столичната галерия Валери, ще видят един много странен синтез. Странен в най-хубавия смисъл на думата, някак си стои непреднамерен, една симбиоза между съвременна фотография и съвременна живопис. И има едно такова словосъчетание, което съм използвала в годините, когато съм анализирала изкуството. Те толкова са различни, че чак си приличат. И в вашия случай някакъв такъв. Кая Христова, която е известна на по-младата публика с своите фотографски, графични проекти, с експерименталната фотография, която прави, с интересните проекти, е всъщност твоя ученичка, по-правилно да кажа, хронологично, че ти си първият ти учител в рисуването. Може да се каже, чак учител не знам.
но и дадах пътя така в началото, първите изстъпки. Според теб, защо не е поседнала към живописта в този буквалния смисъл? Отишла в други измерения, в съвременни визуални изкуства. И може да го каза вече, съвременните визуални изкуства. Може да живописта остаря вече. Би било жалко, пък като наблюдавам и останалите платна, картини, малка пластика и скулптури, които ви заобикалят в галерия Валера, аз мисля, че ще се извърти тая спирала на дърветата и на времето и човекът отново ще зажърне за чисти води и така сокове, които като колорит се изливат от твоите работи. Ще зажърне за изкуство, с което може да общува и чисто физически, защото сега сме дистанцирани по много причини, но каквото и да правят, не могат да ни дистанцират от изкуството. Разбира се, точно се събират се хора, които гледат през прозорците, така един по двама, по четирима ще могат в следващите колко дни да видят. Тя ще е много как една седмица. Така се правят ексклюзивните изложби. Сега, Кая спомена, и това е интересно, че в буквален смисъл тя е заснела този проект, свързан с екзистенцията на дървото, не само на неговата символика, но въобще дървото като един не само дървесен, но и творчески темен, който тя си знам, че има и други проекти свързани в тази посока. Ми каза, че ги е снимала дърветата, които са се превърнали в тези абстрактни художествени фотографии около софийските и не само манастири. Именно дърво от, както я наричам аз, най-аристократичната ни градина, позната с името Борисова, едно емблематично място за софиянци, но мисля, че не ми отговори на въпроса къде се намират твоите дървета, любими. Дори да не са буквално пренесени в платната ти, къде, ако трябва да тръгнем на разходка с дърветата, къде ще ни заведеш? Навътре. Навътре в себе си. Всичките ми харесват, толкова са хубави, толкова са живи и истински, че не бих си позволил да тръгна да правя нещо друго от тях. Не успях да видя заглавията, които по-отделно сте дали на този общ проект, но ти би ли словесно откъснал някои от заглавията, които носят работите ти? Значи, те днес имат заглавия, разбира се, но не случайно не са сложени с тях. Защото... Има ли някое, което ще ни направи особено силно впечатление? Искам да ти кажа, че трябва да ям много ябълки. Всяка жена трябва да яде много ябълки, заради хубавата кожа, заради полезността, не заради греха. Не ям ябълки, но това изпитвам огромно удоволствие. Това малко живописно бижу да го държа е изключително бижу. Благодаря. И тя как се казва? Тя е плодът на дървото. И Ренди Кроуфорд звучи. Дали я чуват? Джазово класическо. Тези двете като заглавия са плодът на дървото, обаче като мислене, като идея, това са алфата и омегата де факто. От ябълката става дървото и след това от дървото на ябълката. Вече коя е алфата и коя омегата оставя да се... Но тук има един друг момент. Как личи този толкова типичен за теб финес? И няма значение дали е миниатюра, дали е изключително голямо
платно не само като размери, абсолютно платно за музей на съвременното изкуство и пак с един изключителен афинитет към детайла. Според мен този проект трябва да го продължите, да го покажете, да го продължите и като развитие, да го покажете и на други места, и в други пространства. Разбира се, тук нещата стоят много сериозно, защото не че на други места не биха стояли сериозно, но тук все пак са в аурата на една така, да кажа, елитарно галерийно пространство и след време може би ще увеличи някои от форматите, други пък може да ги намали. Като екслибриси. Да. И тук има ли още неща? Има още това. Повече са. Общувахте ли заедно, докато създавахте творбите за този проект? Да. Ма как? По телефона, дистанционно? Гледахте ли кой какво прави? Виждахме се в ателието, обсъждахме. Виждахме се и много от нещата са обсъдени между нас двама. Изключително висока топка, предизвикателството е много голямо до едно с така сериозно име в съвременната ни живопис. Не да застане млад човек, това е клише, това е глупаво да го кажа. По-скоро да застане една изключително съвременна фотография. И малко преди да започнат първите погледи да надничат през прозорците на подобен проект е по-реалистичен, т.е. фотографа, живописът е по-абстрактен. А ние тук в тази изложба зрителите, които ще дойдат да я видят през следващата една седмица, ще видят какво означава съвременна абстракция в фотография. Много ми е интересно. Сега нямаме даже толкова време да го говорим, но когато оставим тримата или ви поканя в студиото, ще си говорим за тази абстрактна посока в фотографията, която никак не е нова, но при Кая има един изключително нов момент. И при теб едно наслагване от, разбира се, класическото живописване с една неръкотворност и с една светлина, която все по-малко виждам в работите на българските художници. Дали защото живеем в едно... Очудва ли те това? Трудно се рисува със светлина. Нищо, че това така се препода. Трудно се рисува светлина, но със светлина винаги само със светлина се работи. Ако имаш предвид буквално, че навън слънцето грее или че лампата в ателието свети, но това не е работа със светлина. Знаете, когато още бях някъде на около 15 години, ето. Любо Прахов ми каза, че скулптурата е игра на светлината, нищо друго. И конкретизира скулптурата. Да. Защото тогава ми обясняваха пространството, материалността и така нататък на скулптурата. Има и нещо друго. Колкото повече време минава, толкова повече се убеждавам, че е абсолютно прав. Ама виж сега, ето например, специално тези две работи на Кая Христова са като пък биха могли да бъдат третирани и като фотография на скулптура, защото тя е изградила чрез светлината на своите по-скоро възгледи и визии, защото не е само въпрос на техническа обработка на произведението. Това си една скулптура, аз го приемам даже и може би точно там идва тази невероятна абстракция.
Мислих си пък, ти ми каза за Прахов, за това, което си спомняш, че ти е казал за скулптурата, а пък аз, разхождайки се с Моната, Симеон Венов преди години около Калиакра, по пленерите заедно, и той ми казва: ма погледни тази скала, погледни го сега това дърво. Това е чутовна глупост ние да го имитираме. След като природата го е създала по толкова съвършен начин, скалата, във вашия случай дървото, тогава единственият начин на художника е, може би, както казваш ти, отвътре навън да се изгради тая посока, и това се е случило в тая изложба. Аз съм се опитвал това да направя винаги. Не само в тази изложба, като изложбата винаги за мен е нещо като фиксиране във времето на един тъп процес. Невероятни детайли, които може би Кая трябва да се опита по стълбата надолу, която води нагоре, да се стане и да хване от... Ето тук, например. Това е ваза. Ваза. Само от светлина. Само от светлина. А горе рибата. Как хващаш ли всъщност, защото аз нямам представа как се случва като... Това е дървото ли? Структурата? В края на краищата човека в двойната му форма, мъж и жена, за мен той е дървото на живота. Много е хубаво, че сте направили тази изложба, първо защото е един успешен експеримент, прекрасно си говорите, на различни езици, но общуване има. И това е Защо на различни езици става? В технически... Каква е разликата между тази снимка и картината? Същата игра на светлината, но не наподобена, е преживяна играта на светлината. Аз имах предвид като изразно средство, че си ползвате различни езици, т.е. изразни езици ползвате различни, но да, затова се е случила тая хармония в таинството на гората. И водата и това нещо е чиста абстрактна картина. Елата и си напоете се дивата в шумния град, сред не чак толкова чистите води, дървета и извори, а тук човек може да го усети чрез изкуство. Желая ви невероятно добри очи, добри колекционери и случвания на тази ваша изложба и да има и след това път. Благодаря ви. Мисля, че много добре се получи. Аз сега малко от говора на работа. Готов? Трябва да режа. Ако искаш една снимка ни направи такава. Не мога. И аз искам тебе да се снимам. Как не можеш? Ами, що снимам на видео и не знам как се снима. Нали знаеш, че